Една гръцка поговорка казва: не позволявайте на тиганите ви да блестят по-ярко от вас. Не приемайте почистването на къщата толкова сериозно. Изтупайте пръха при необходимост, но отделете време за рисуване или напишете стихотворение, или посетете приятел. Гответе каквото искате, поливайте саксиите, забавлявайте се, пийте бира, плувайте в морето, изкачвайте планини, играйте с кучета, слушайте музика, четете книги и се наслаждавайте на живота. Докато бършим пръха вкъщи, животът навън продължава, а ние остаряваме и тъй като всички ще си тръгнем от тук един ден, никой няма да помни колко чисто е било у вас, колко добре е бил избърсан пръха, колко добре са измити чиниите. Всички ще помнят приятелствата ви, експлозията от енергия, радостта от живота, смехът ви, глупостите, които сте направили. Ето на това ни учи и методът KonMari. Да се обърнем към нещата, които ни носят радост и да спрем да робуваме на всички вещи, които имаме, а вместо това те да ни служат на нас и да подкрепят начина на живот, който искаме да водим и който ще ни направи най-щастливи. Разчистването на домът ви веднъж завинаги може да ви даде такава огромна свобода и енергия. Започнете да живеете наново и с пълна сила своя живот. А ако искате да разберете как, свържете се с мен. Аз ще ви покажа магията на подреждането.